Здравейте, аз съм Елина. Родом съм от морето, където съм и в момента, но вече 8 години живея в Пловдив. Преди повече от една година, на 7 май по-конкретно, стартирах блог с историите на хората, които срещам. Humans of Пловдив е един социален проект, който показва хората на града, заедно с техни кратки истории, частичко от техния живот. Идеята идва от нашумелия блог на Брандън Стантън, Humans of New York. Също като него, аз излизам по улиците на града, запознавам се с хора, моля ги за снимка, след което имам кратък разговор с тях и впоследствие публикувам част от този разговор в моя блог. Принципът, по който избирам хората, е съвсем случайен и естествено преценката ми е доста субективна. Но нещо в човека трябва да ме заинтригува, да речем походката му, лицето му, начина по който е облечен или нещо, което прави в момента, в който го видя. Хората много често ме изненадват и в добрия и в лошия смисъл. Не винаги зад едно интересно лице се крие интересна личност, но като цяло всеки има някаква история, която може да разкаже. Humans of the Night се роди от общото желание на Humans of Пловдив и нощта на музеите да работим заедно и да създадем нещо общо. Така че решихме да покажем лицата за този прекрасен фестивал. От една страна артистите, които участват, от друга страна част от екипа на нощта, заедно с доброволците, които даряват своя труд и креативност, за да подкрепят идеята. И така направихме 30 портрета, заедно с истории на хора, които се включват по един или друг начин в идеята. И ги включихме в тематична секция на име Humans of the Night. Доброволците ме впечатлиха най-вече с страстта, с която даряват времето си, това, което умеят за кауза, която живо ги интересува. Впечатлиха ме с това, че имат целен интерес към културата, към Пловдив като цяло. И най-вече, че са млади, инициативни хора, които имат мечти, цели и ги следват.